Здравейте, здравейте, приятели на APD Service. Защо правя това в кратко включване? Тъй като наскоро ни написаха различни хора, попитаха ни различни въпроси. Като едно от нещата, които ни казаха, е, че километражите светят силно. Така, направил съм настройката на нашата камера на тази, която е да показва точно каквото виждам аз. Защото идеята на камерите е, когато снимам клипове, аз ги снимам на стандартна резолюция, на Full HD на 60 кадъра и не намалям нито ISO-то, нито променям самата бленда, за да се получи нещо. И реално това, което камерата прави, е да преекспонира. Така. Не виждам нищо преекспонирано в случая, когато вече зададем камерата на точната настройка, за да покаже и отрази това, което виждат очите ни. Ето ви абсолютна тъмнина. Тук виждате абсолютно как се вижда. Това нещо не дразни очите. Ето. Не дразни. Въпреки всичко, от бутона, от димера, можем да го намалим абсолютно почти до, нали, ето, в момента е намалено до 0. Ето, усилено, намалено. И въпреки всичко, пак не дразни на очите. Ето, отново ще го усилим до края, за да видите, не дразни на очите. Защо го натъртвам това нещо? Защото има хора, които слагат всякакъв тип подсветки, всякакъв тип диоди в километражите. Моля, не ни намесвайте и не ни бъркайте с тези хора. Ние сме професионалисти и се стараем винаги клиента да получи най-доброто обслужване и не километражите не светят така, че да ти извадят очите, както ви се изказвате. Също така сме сменили и бутоните. Ето го. И когато се димират, съответно бутоните продължават да се виждат. Друг е въпросът, че не всички желаят да сменят своите бутони. Поради една или друга причина, не мога да кажа защо. Но правим това видео точно с тази цел. Така, по този начин ви показваме, че километражът позволява димиране и че не дразни вечер, защото ние използваме правилните диоди. И на коментари от типа че преди 20 години не били използвани такива диоди, преди 20 години въобще няма такива цветове, първото което е. И е било нормално да се използва това, което е имало като наличност. А ние използваме съвсем нови, съвременни, висококачествени диоди, които са с точната характеристика за километража и ето, сами виждате, не дразни на очите. Камерата, когато я задам на стандартна настройка, сега ще ви покажа, вижте, веднага преекспонира и вдига прекалено много чувствителността. Реално това, което се вижда е нещо ето такова. Това нещо не дразни на очите. Това исках да уточня, защото това, което използваме ние, пак казвам, са висококачествени диоди и няма абсолютно никаква нужда от смяна на каквото и да е по самия километраж, за да се вижда добре. Новите автомобили се виждат по същия начин. Така е и на който, примерно, му се вижда силно това е усилено на макс. На който му се вижда силно това, нали, не е задължен или нека да не се чувства задължен да сменя своята подсветка. Нашата идея е да помогнем на хората, които наистина искат да предадат един нов съвременен вид на автомобила си и да направят така, че тяхната кола да свети по начина, по който те желаят. И така, ако и вие искате да смените вашата подсветка, не се колебайте, свържете се с нас на нашата Facebook страница. Има линк в описанието на това видео. Там може да се свържете с нас. Ще уточним най-добрия проект за вашата кола и ще ви очакваме. Хубав ден!